Здравейте, с Посвете у нас в четвъртък. 3712 са новите случаи на заразени с коронавирус в страната. От направените 8820 PCR теста положителни са 42% от изследваните. В болница остават 6548 пациенти. Излекуваните са най-много за 24 часа до сега 2518 души, а в печалната статистика са добавени още 141. По-строгите мерки ще са валидни точно за 3 седмици. Това е ангажиментът, който е поело правителството пред бизнеса, заяви министърът на икономиката Лъчезар Борисов. За сега не се предвижда удължаване на мораториума върху кредитите. В ефира на Денят започва, той каза, че най-песимистичният сценарий е загубите да са над 1 милиард. Обмисля се работодателите да бъдат компенсирани с процент на база оборота от миналата година. За да реализираме тази мярка, пренасочваме около 156 милиона от оперативна програма иновации и конкурентоспособност, които бяха предвидени за две други процедури, но там разплащането ще да бъде доста напред във времето. Тези процедури не ги затваряме, те остават отворени, но ги отлагаме за началото на следващата година, така че този ресурс ще бъде пренасочен за тези цели. И така вече бизнесът, малките и средни предприятия, при облекчени условия с обезпечени от Българска банка за развитие от 80%, ще могат да получават кредити до 1 милион лева и до 2 милиона лева ще могат да получават големите предприятия, защото те до сега бяха изключени от тази процедура. На фона на епидемията българските лекари не планират протести. Това стана ясно от думите на председателя на Българския лекарски съюз. Според Иван Маджаров, бързото масово тестване на хора вече е наложително. Първоначално смятахме, че няма необходимост от масово тестване, защото не беше толкова дифузно разпространението. Сега обаче става въпрос за необходимост наистина от бързо тестване на големи групи от хора. Не само затваряне, защото затварянето на заведения и на молове, в крайна сметка, не ограничава местата, където има много заразени. Нищо, че са дифузни. Германия ще поиска от държавите членки на Европейския съюз да затворят ски курортите си. Причината – те често се превръщат в огнища на заразата от COVID-19. Канцлерът Ангела Меркел призна, че това ще бъде нелека задача, но Берлин ще се опита, добави тя. Италия подкрепя предложението, Австрия обаче смята, че може да осигури безопасен отдих и планира ски сезон. В Швейцария вече могат да се карат ски. След среща с лидерите на германските провинции, Меркел обяви, че частичната карантина остава до 20 декември и не изключи да бъде продължена до януари. Своите празнични карантинни мерки вече обявиха Великобритания, Франция и Германия. Днес се очаква да стане ясно как ще празнуват испанците. В глобален мащаб заразените са над 60 милиона, жертвите на вируса повече от 1 400 000. Съгласихме се с оценката за начина, по който работят мерките. Нарастващият брой на инфекциите е прекъснат, стръмната крива се изравнява, но това е само частичен успех. Това ни спаси от стотици хиляди нови заразявания, като по този начин предотврати претоварването на здравната система, както и множество смъртни случаи. Но няма начин ние да сме доволни от този частичен успех. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!